Цената на даден артикул не е задължително да представлява общата стойност на покупката, но и не винаги е единственият критерий. Да разгледаме два типични случая. Трябват ни суровини от чужбина за нашето предприятие. Всичките ни сертифицирани доставчици доставят контейнерите до базата ни, освен най-добрия кандидат, който ги доставя на пристанището в Антверпен. Електронен търг би ли ни помогнал да подобрим цените? Да, в този случай най-добрият вариант е претегленият търг. В примера с тази доставка, един от продавачите има различна точка на доставка. За да сравните неговата оферта с останалите, в които транспортните разходи са включени в цената на материала, трябва да изчислите разходите за транспортиране на контейнерите, които не зависят от цената на продукта и представляват фиксирана сума. В системата за търгове, към всяка подадена от доставчик оферта за суровини, автоматично ще се добавят фиксираните разходи за транспорт. Така всяка оферта ще бъде сравнима с останалите. Претегленият търг е най-подходящ за сравняване на цените в случай като горния.